Здравейте, приятели! С песен на обичаната певица Нелина започна днешното издание. Нелина с най-новите си песни в иденашенската музика. На Нелина този път ще съпровождат нейните и, разбира се, наши приятели от оркестър Павликени с ръководител Спас Лазаров. Заедно с тях, пак от Павликени, при нас пристигнаха и танцорите от танцова формация Люти чушки. В днешното предаване ще направим една телевизионна премиера на най-новият албум и най-новите песни на вокално трио Евридика с ръководител доцент Георги Петков. При нас и този път са танцорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. А сега предстои да чуем една от, може би, най-популярните, най-емблематичните, най-красивите северняшки песни. Песен от репертуара на големия Борис Машалов. Този път обаче е във версията и интерпретацията на Нелина. Заблеяло ми яганце. Thank you.
Къде е? Моята майчица. Тодорна Агне Продума. Агънце байно рогато. Та сутрин рано в неде дойдоха трима търговци, шепа алтани дадоха рогуша. Когато Тунджа придойде, Синджир мостове събори, моята майка Рогуша, тя ти ста. Рогата ще й позлатиш, краката ще й посребриш. Защо я байно продаде на тези верли? Нелина отново е в студиото на Иденашенската музика с най-новия си музикален проект, с най-новите си песни. Току-що отзвуча една много красива, много емоционална, много обичана от няколко поколения българи песни за Блеяло Агънце. Виждам, че при теб има едно така завръщане към знакови песни. Как да го разбирам това? Първо благодаря за поканата да ви гостувам отново. За мен е удоволствие да ви представя песните от най-новия ми албум «За верни приятели». Процесът, в който подготвях песните, трябва около година и нещо. И в крак с времето идеите ми се смениха динамично. Имах идея да е изцяло патриотичен албум. След това реших да правя авторски песни. После мои приятели ми дадоха хубави идеи, подадоха ми хубави песни. И днеска вие видяхте Забелело агънце в мое изпълнение с моите приятели от оркестър Павликени. Това бе също изненада поне за мен. Какво нали? Те свързва с тях? Те са идвали при нас по различни поводи, един чудесен оркестър. Точно така. Те са ми колеги от доста години и приятели, смея да кажа. И тяхното мнение е наистина много ценно за мен. Те бяха виновниците, така да ми подадат, да ми подскажат за тази песен. И много други песни, разбира се, сме говорили с тях да евентуално да правим. С какво е ценна фолклорната класика днес? Защото Заблеяло агънце, безспорно е
фолклорна класика. За първ път чух тази песен, когато бях във втори клас, може би, когато вече сериозно започнах да стоя на грамофона вкъщи и да слушам големите гласове. Недялка Киранова, Динка Русева, Красимир Станев, Недялка Киранова, Славка Калчева. И тази песен още от тогава страшно много ми хареса. Пасна ми така на сърцето. Борис Машалов, целият му албум ми беше любим. И факт е, че в последно време и мои колеги възраждат тези песни. Трудно ли се пресъздават такива песни, които са се превърнали в някакви звукови икони, както е Агънцето на Машалов? Много отговорно да направиш една такава песен. Не случайно песен. Те питам. Знаеш ли, на времето аз чух, имаше един голям концерт, памет на Борис Машалов, Костадин Гугов я изпя. И самия той ми каза, че го е страх да пее тази песен. Макар, че и той, подходи. И ти я пеете прекрасно, ама има нещо, нали? Има нещо. Голяма отговорност наистина след такъв невероятен глас да направиш една толкова обичана от поколения българи песен. Аз не правя всичко, което ми подскажат и всичко, което ми попадне. Първо пробвам, искам това, което чуя от моите уста, излезе, да първо на мен да ми харесва, да ми лежи на сърце. Знаеш ли, имало е някога, и сега го има това, така би го нарекал, крайно консервативно становище, че не трябва да се посяга на фолклорната класика, не трябва да се пеят песни, които са записани вече и утвърдени от певците на едно или друго поколение. Това е било по времето на Георги Бояджиев, емблематичен главен редактор на редакция Народна музика, и много от старите певци и певици се сърдят. Те ми записаха песента, те ми взеха песента, а всъщност това са народни песни. И... Точно така. Аз съм съгласна и с едното мнение, и с другото. И вече всеки човек трябва да направи извода за себе си. Но от моя гледна точка, когато един изпълнител е починал, колкото емблематична да е тази песен, следващите поколения, да, които са дошли да след него, си, те няма как да слушат този стар вариант. И, както каза Наско Канара, старите песни трябва да бъдат възобновявани, за да може в по-съвременен вариант, за да може новите поколения. Проблема, според мен, е на друго място. Как се правят е по-важно. Именно, точно. Защото така. Защото имаме и много неудачни опити, има и много сполучливи. И от тук идва проблема. Проблема не е в това да се пеят тези песни. Аз поне така мисля. Въпросът е как. Кажи при теб, има ли и имало ли е противостоене между избора фолклор или поп-фолк песни, или авторски на фолклорна основа? Ами аз работя днес къде и в сегашно време. Къде е по-силна стихията, ако мога така да кажа? Аз съм на моменти, аз съм зодия риба, много съм емоционална. И днеска съм на една вълна, утре съм на друга. Както ти казах, тръгнах от патриотичните песни. България от и Майко Свята беше първата, която направих за този албум. Тя всъщност остана от предишния. И това е първата авторска песен в албума. Ти обяви авторите Соня Балевска и Веселин Маринов Змея. Такива имена заслужават песните им да се пеят постоянно. Те са едни много отворени хора. Соня Балевска, Светла и памет. А с Веселин Маринов Змея сме се чували. Човекът е толкова щедър. Той е открит за всичко ново. Иска да се върви напред. Да създава нови песни, което е прекрасно, защото малко хора от неговото поколение са така открити към днешно време. След това направихме такива фолклорни познати песни. Тръгнала Йова, Йовкеле, Любе, Любе. Моите почитатели обичат всякакви песни да има, но трябва да има и такива, които са авторски. Палитрата на твоите предпочитания е доста пъстра и широка. Не се ли губи индивидуалността по този начин? Как мислиш? Мисля, че индивидуалността създава самия изпълнител. Песните, които съм изпяла, съм ги прекарала през моята призма, през моя глас, и мисля, че това е нещото, което дава индивидуалност на всеки един изпълнител. Аз ти пожелавам да има трайни творчески следи след теб. Безспорно ще ги има. Благодаря да ти се връща. Благодаря ти. Сега продължаваме с една весела, хумористична песен. Баба Винце пила и какво направила и се опила. Добре, слушаме те, заповядай. Престори се баба като мама мада.
черка за сукманче, черка за сукманче, берига гелданче. Турила си баба, менци огърлица, тури за обици, становите скрипци. Сега, приятели, музикантите от оркестър Павликени, водени от Спас Лазаров, ще ни представят своята фолклорна плетеница. Да видим какво ще заплетат. Сигурен съм, че това е хубава музика. И така слушаме оркестър Павликени и тяхната фолклорна плетеница.
Сега, уважаеми зрители, предстои телевизионната премиера на едно прекрасно вокално, фолклорно, разбира се, трио от млади изпълнители. Певиците са избрали да се нарекат Евридика, а те са Мария Александрова, Радостина Стефанова и Моника Божичкова. Трио Евридика и тяхната телевизионна премиера в Иде Нашенската музика. Звънали ми са, брайнеле, звънали дор три звънца, не било дор три звънца, най било дор три моми, не било дор три звънца, най било дор три моми. Край Дунав ходят, брайнеле, да хави венци вият, хем вият, хем ги хвърлят, хем хвърлят, хем наричат, хем вият, хем ги хвърлят, хем хвърлят, хем наричат. Зън, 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 зън. Който си венец, брайнеле, първи до края стигне, тъс мома, брайне, първа, на есен ще се сгоди. Тъс мома, брайне, първа, на есен ще се сгоди. Зън, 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 зън. Първият беше, брайнеле, на пенка малка мома, тя ще се първа сгоди за Георги Даскалчето. Тя ще се първа сгоди за Георги Даскалчето. Зън, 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 зън. Доцент Георги Петков е вече в студиото, за да си поговорим за трио Евридика. Добре дошли. Добре заварили. Какво е отношението на младите певици, изобщо на младите хора към камерната музика и към акапелната музика? По-скоро. Специално аз работя такава работа, че се срещам с много млади хора, които имат положителна настройка и желание за камерно-вокално музициране, въпреки че е много трудно и предизвикателно за тях. Те се стареят, а пък в случая за вокално трио Евридика мога да кажа само суперлативи. Аз съм изключително щастлив, че успях да създам това трио в Нов български университет преди 7 години и че то продължава да съществува и върви така все нагоре и все нагоре. Твоя беше идеята да са точно тези певици в триото? Да, защото аз си ги познавам и от преди това от Националното музикално училище Любомир Пихов, където водя и народния хор, и камерните ансамбли, и за щастие дойдоха в Нов български университет в класа на Нелка Петкова. И това беше и фактически и моя, и техния шанс да се съберем, да продължим работата си заедно. Индивидуалният облик на Евридика, към какво се стремиш именно? Как да се постигне този индивидуален облик? Ами, стремим се като в някои от песните, аз влагам нещо свое, правя доста авторски мои аранжименти и обработки за тях, специално тоест, за тях. Тоест различния репертуар, така да разбирам. Да, за да имат собствени песни, които не са пяти до сега, но започнахме с класическите автори, като Петър Крумов и Стефан Кънев. Стремим се от всички фолклорни области да направим по нещо, тъй като имаме удоволствието, че Мария и Радостина пеят различни стилове. И това пък дава възможност тия два сопрана да се разменят местата и да представяме песни от източна и от западна България с еднакъв успех. Много финна и деликатна е работата в камерен състав. Аз съм сигурен, че ти много им обясняваш, говориш и все пак. Даваш ли им за пример известните камерни състави, тези, които са оставили трайна диря в българския фолклор, като Трио Българка, Трио Зорница? Да. Мога да изрежда още много. Това е задължително. А пък от съвременните състави за мен да. Най-добра та камерна формация е Ева Квартет, за което поздравление. Благодаря ти. Къде се изявите на триото? Къде се слуша този род музика днес? В България? Все по-често забелязвам, че и в България се появяват желаящи за слушане на този вид музика, които не са чули досега. Може би те не са се заинтересували, но всеки, който ги е чул, пожелава да се докосне до тяхното изкуство още веднъж. Досега разчитахме предимно на външните изяви в чужбина, тъй като тези три момичета пеят и в много мои състави, в български гласове ангелите, и в камерния хор нови български гласове, пяли се и в университетския смесен хор, фолк джаз формация. Имали сме с тях като трио над 100 концерта вече, самостоятелни те са изнесли, но и като участници в другите международни проекти, музикални проекти, на които аз съм и композитор и диригент, те вече имат една
сериозна, така, може да се каже, един опит, една, да не го наричаме рутина, един опит като професионални певци. Значи стигаме до извода, че всъщност е важно да предлагаме на младите хора различни стилове, жанрове, музика, за да могат те да се изберат. Ако те не са чули такава музика, няма как да я хареса, нали? Да, така? Аз съм забелязал и нашите студенти, които за първ път са ги чули как пеят. Било на продукции някакви или по някакви поводи. Те така ахват и толкова се радват. Дори хора, които никога не са слушали фолклор специално, някакви други жанрове слушат, винаги са им се радвали и са искали пак да ги чуят, са ги моляли още нещо да им изпеят. Така че има надежда и аз съм оптимист. Конкретният повод да гостувате, освен разбира се, че пеят много хубаво момичетата, е един продукт, който ти държиш старателно в ръцете си. Това е техният албум. Аз ще го покажа на камерата. Това е специален подарък с автографи. Благодаря, благодаря ти. Чия беше идеята за този албум и какви песни съдържа? Момичетата отдавна се мечтаят за собствен диск, но за седмия рожден ден, слава Богу, на триото успяхме да го издадем, като аз се явявам в случая продуцента. По-голяма част... Което е най-трудната, част от работата. Най-трудната, че аз искам да благодаря и на Петър Крумов и на наследниците на Стефан Кънев, че предоставиха правата за издаване на техни песни, които са включени в албума, както казах, повечето са мои. Много са радостни и момичета. И аз от факта, че ние вече успяхме да представим албума, направихме едно прекрасно представяне и в него са включени песни от почти всички по-големи музикално-фолклорни области на България, така че има и за любителите на всички области какво да чуят в три гласа акапела. Така е, днес представяме и в Иденашенската музика този хубав албум. Пожелавам и на теб, и на момичетата много сцени, много изяви. Много хора да харесват това, което правят. Аз виждам, че момичетата го правят с любов. Това е най-важното. И че ти си този, който пали огънчето в тях да продължават напред. Успех! Благодаря, благодаря много. Продължаваме с следващото изпълнение на трио Евридика. Девойко Мари Хубава. Обработката е на Георги Петков.
Мария Александрова, Радостина Стефанова и Моника Божичкова, или трио Евредика. Добре дошли, момичета. Добре сме заварили. Мария, какво е да пееш в камерен състав? За тебе лично, но много искрено искам. Ами да пея в камерен състав е огромна тръпка, първото, което е, защото ние сме само три. Всяка разчита и на себе си много, и на останалите две изключително много. Няма кой да покрива, ако стават грешки, така че това е огромна тръпка. И в същото време е много вълнуващо. За мен е една сбъдната мечта. Да продължаваме вече 7 години заедно. Ти си втори глас. Не ревнуваш ли, че само тя пее мелодията, пък ти се в хармония? Здравейте и от мен. Не ревнувам, защото много често ние с Мария се сменяме. Аз съм втори глас, но зависимо от областта, в която изпълняваме песните, ние се сменяме. Трудно ли е да се пее в трио? Трудно е. Определено. Но доста. Но хубаво, нали? Изключително хубаво. Добре. Кажи ми ти, кой ти е любимия камерен състав от тези популярните? Ами, освен че съм пристрастна към нашия състав, Да, привърженик съм и на всички, които са в момента на музикалната сцена и са били. Но наш ярък пример е трио Българка. От тях ли се учите? Ами да, определено учим се от най-добрите. Добре, пожелавам ви успех. Има ли песен, която винаги сте искали да изпеете, все още не сте направили? Ами, честно казано, искаме да изпеем много песни и тепърва времето е пред нас и ще покаже, да. Добре, успех, момичета. Продължаваме със следващото изпълнение на трио Евредика, Цъфнало цвете шарено. Сал знаеш, све ке да береш.
едното пенджере. Сега, уважаеми зрители, Нелин ще ни представи една много стара и много красива песен. Слушали сме в различни версии, различни певци са представили своята интерпретация. Песента е много красива, но най-интересен е нейния емоционален текст, в който турците хвалят българския войвода. Отдолу идат сеймени в изпълнение на Нелина. Сега нашата гостенка Нелина ще ни представи една различна песен. Тя е авторска, но на фолклорна основа. Музиката е на Красимир Христов, а текстът е на Пейо Пеев и на самата Нелина. Слушаме Верни приятели и Нелина. Yeah.
Това беше, уважаеми приятели, днешното издание на Иде нашенската музика. Завършваме с една много красива патриотична песен, представена от Нелина, България от и наша майко свята. Музиката е на Соня Балевска, а текстът е на Веселин Маринов Змея. Довиждане до следващата събота. Родина, сестра Кия и сбор.